Добър ден отново на зрителите на Life News. Това е второто наше предаване, в което разказваме за една нова услуга на българския пазар, именно това, което предлагат от фирма bspace.bg. Преди няколко дни тук гостуваха представители на фирмата, разказахме как могат да си наемат личен асистент или почасов офис, въобще е доста богата палитра от услуги. Затова казвам добър ден отново в студиото на Life News на архитект Мартин Терзиев и Мина Йовчева, които са представителите на bspace BG. Предполагам, че нашите читатели са гледали първото ни интервю, в което разказахме за тази нова услуга. Темата днес, която смятаме да предоставим на вашето внимание, е как фирма bspace може да ви помогне при покупката и наемането на жилище. Това е една доста сериозна част от услугите, която фирмата предлага, но да дадем думата на господин Терзиев. Добър ден първо на всички. Това, което е интересно, една от услугите, които предлага bspace в сферата на недвижимите имоти. Това е не толкова намирането на самия обект, колкото по-скоро консултациите, които съпътстват целият този процес. Какво означава това? Съвсем простичко казано, да речем, наши клиенти могат да са хора, които искат да си закупат апартамент или някаква къща. Всеки един от нас знае, че интереса на голяма част от брокерите е по-скоро да си продадат, да направят сделката, да си продадат стоката, да си вземат комисионната и нещата да приключат до там. Но реално не могат да дадат обективна оценка на имота, който предлагат. Те са страна по сделката, няма как да бъде обективна. Така, няма как да бъде обективна. Ето тук вече се включва bspace, като това, което ние може да предложим е една абсолютно обективна консултация по време на целият този процес, докато нашите клиенти, да речем, си избират някакво жилище и се спрат на един, два или три варианта, ние може да ги посетиме с тях, да ги консултираме от гледна точка на функционалност, на строителство, на местоположение, на хиляди други неща, които в един момент или хората не се сещат за тях, или не им се казват. А в тези услуги, които предлагате, така не е тайна, че понякога има проблеми с собствеността, има доста такива неприятни моменти по жилището. Ако се наложи някакви правни услуги да проверите дали има тежест на имота или други нещо, това може ли да бъде поискано от вашия клиент? Абсолютно. Абсолютно няма никакъв проблем. Клиента може да получи пълна информация. Имаме адвокати и юристи, които се занимават точно с това, да проверят един имот, дали върху него има някакви тежести или е изряден. Така че на 100% може да разчитат на нас. Тоест, ако се доверите на bspace, е много минимален шанс да бъдете излъгани от така наречената имотна мафия, така да го кажем. Тъй като това е реалност. Да. Определено може да консултираме. Освен от гледна точка, правната гледна точка, ние бихме могли наистина да бъдем в полза на хората с нашите консултации, които са чисто профилирани, експертни в сферата на архитектурата, строителството, всичко останало, което е малките детайли. Дали е качествено строителството? Да, детайлите. Добре, колко струва на един човек такава консултация? От какво зависи цената? Цената се определя на база обема работа, т.е. дали нашия клиент си избрал да посещаваме един, два или три негови обекта. Тоест, ако се колебае между ако се колебае между 2 или 3, вече ще има разлика в цената, но нищо по-специално. Ние си имаме определени неща. Вече в зависимост, пак казвам, от казуса и в зависимост от това колко наши експерти ще участват в процеса, също. Всички тези неща са определящи за формирането на една цена. Тоест, ако може да учим така, клиентът е тръгнал да си купува или наема жилище съответно, има няколко предложения, колебае се, вие може да му дадете обективно кое е най-изгодното за него от всяка гледна точка, като локация, като изпълнение на строителството и така нататък. Точно така. Тоест той ще може да прецени. Той ще може да прецени. Естествено, нашите клиенти и потребители на нашия сайт, когато пуснат такава заявка, ние на база тяхната заявка устойностяваме колко ще им струва услугата и вече те преценяват дали искат да я заявят или не. Тоест, те получават цената още преди да сме влезли в взаимоотношения на от една страна работодател, от другата
Купувач-продавач. Да, купувач-продавач. Тук съм отключа в разговора и миналия път говорихме, че тя изпълнява ролята и на личен асистент. Как конкретно се случват нещата, ако някой клиент иска да ви потърси за консултация за имот? Ами, личните асистенти са хората, които всъщност координират и тези неща, като всъщност това може да стане онлайн, да кажем, чрез регистрация в нашия сайт. Регистрацията е абсолютно безплатна. След като се регистрира, всеки един от нашите клиенти може да прати своето запитване. Платформата е разработена по много лесен начин, лесна е за употреба. Там е описано всичко. Просто се праща едно запитване до нас, което отново е абсолютно безплатно. Съответно, ние се свързваме с необходимите специалисти и действаме по неговият казус. Тоест, вие като личен асистент координирате всички тези неща и... Да, личните асистенти координират цялостния процес. А отново към Мартин ми е въпроса, все пак, нали, вие участвате на пазара на имоти по този начин. Какво е вашето мнение? Забелязва ли се вече отласкване от дъно, след като дълги години сделките бяха блокирани заради кризата? Какво е вашето усещане за пазара в момента? Накъде върви той в момента? Лично моето мнение е, че пазара никога не се е свивал изключително много. Въпросът вече на сделките определено има развитие, има ръст последните няколко месеца, година насам. И според мен определящото това са ниските цени. Според мен до някъде имаше един момент на спекулация, която се беше позиционирала от гледна точка на кризата и така, цените драстично паднаха, което пък до някъде и разшири самия пазар. В смисъл, доста хора успяха да си закупат апартаменти. В тази гледна точка не мисля, че пазара чак толкова много се е свил, по-скоро имайки предвид думата криза, която се използва непрекъснато, цените паднаха и оттам нататък вече пазара първоначално се срина, оттам нататък започна да расте. А къде има в момента най-голям интерес към сделки? В София, по морето, по зимните курорти или във вътрешността на страната? Столицата винаги е била апетитна в край време и в интерес на голяма част от сделките се случват и се изпълняват в София. Тук е концентриран основно този пазар. Да се върна на пазара на имоти, който вие правите като услуги. Има ли случаи чужденци да ви потърсят? Тъй като имаше огромен бум чужденци да си купуват обекти, но той че ли намаля вече? Има. Определено има интерес от страна на чужденците. От кои държави? Като държави? От кои държави? Последните години основно руснаци. Сега, въпросът е едно интерес, друго е реализирана сделка. Определено има интерес, но не съм убеден колко е голям процент, т.е. съотношението между интерес и реализирана сделка. По-малко са реализираните сделки, отколкото интерес. Но въпреки това, ако се обърнат към BSpace, вие ще му кажете пълно съдействие. Това, което говорихме и миналия път, чуждестранните фирми могат да разчитат на пълно съдействие. Това беше за днес темата ни, за това, което предлага BSpace. Очаквайте ни следващата седмица с още подробности за дейността на тази фирма, която поставя себе си в услуга на българския бизнес, така че да бъде по-комфортно на бизнеса в България, на малкия, средния и големия, както и на обикновеният човек, който може да разчита за съдействие при определени жалби до институции. Тепърва предстои да разработим нещо твърде интересно по тази тема, така че следете в Live News нашето сътрудничество с BSpace и ще ви бъде наистина интересно.